Де, аре бе, байом. Сво байом, види че. Байом. Ама ще и байом намер... също. Ще намеря летящ комбата докато. Ли колко коне бе? Ще намериш конс позив. Ще намеря верно конс позив. Аре бе, човек. Де, аре бе. Е, значи... Виж съм супер деспред човек за... Village. А, а, не, не. Да, и аз го видях това, да ти мине някакво. Отзад осъзнаваш какво става зад нас? Да, осъзнавам и затова спринтирам яко, човек. Не ме интересува. Зад, те път тия, мафията от Токио, бе. Да, е, баса, майка. Йо, йо, това беше якудза. Якудза, човек. Якудза ни цепи отзад, е. Дева, верно ли няма намерено? Ама е много голям тоя байм, човек, тук не може да няма, разбираш? Не мога да няма вилич, разбираш? Паси, добре. Ма. Значи сега нещо правим. Сега се връщаме пак да го прегледаме от тази дължина. И после наляво и после на... Да, човек. Назад и напред. А, ужасно е. Не знам, човек. Ега, ето къде тук не сме били. Ние оттам дойдохме. А, бе. Пресъхнала ръка. Сухата ръка. Сухата ръка. Сухата ръка, бе. Ега, е, това не сме го експорнали тук. Век, скриншот е так. Аре, бе, човек. Ще имам толкова много тъмнели. Аре, бе. Ле-ле, майна. И аз умирам, човек. Искам вилидж, бе! Аз само подскачам като някакъв... Ако може ли кажа някакъв лесен начин да намерим вилидж, ама то от ние докато поснем. Ай, като го поснем, човек. Значи, сега трябва да продължиме на тука. Това е в то огромен байон, човек. Виж, даже... Даже лед намерихме, човек. Виж, бе. Верно, намерихме лед, човек. Добре, значи сега трябва да минем от тука през... Пълната река. През река Марица. Струма тука. И сега напред, човек. Оооо! Къде ми стреля това копра? Аре, Том Круз. Аре, аз съм също Том Круз. Оп, оп, оп. Те даже не ми обърнаха внимание, човек. Това се да си чука, да му изчукам гъза. Пера. Като дойдохме, обаче не минахме наляво. Каже само ляво ще минем. О, леле, бате, умирам за вилич! Ама като го намериме, няма ли да се кефи, ме? Буда по тебе, ще си остана. Окей. Дори да банда. И варано. О, Джорджано. Хавай рекордс. Хавай рекордс. Но ме странно как един от най-гледаните клипове е на Джорджано, човек. От най-гледаните, да, от твоите. Добре. Буквално тичаш в кръг и аз те следам. Аз спомням преди, като бяхме малки и един искаше да му дам колелото, човек. И нали такова, аз му давам колелото и той Денис такъв, нали си кара с него там нещо и Денис обикаля в кръг. И нали, той нали, то на мене ме беше питал, може ли едно кръг, че аз нали му давам. И ние днес се бяхме разбрали, те днес се обикаля в кръг и то пича на приедно кръг, че аз ми кажа, ева на приедно кръг ще дай ми го. Ама беше много яко. Сега съм си супер тъпта, аре, да. Мене като им казаха на моя едно кръг, защото аз имах ебати якия бенфикс тогава, те беше уникален. И някой като ми казва, моя едно кръг, че аз след така се свивах, нали, правих му кръг, че с ръце се вижда. Ага, ама това всъщност е окръжност. Нищо. Ак е кръгче. Кръгче. Нещо най-баналното му давах. Да, значи... Тя мършил и скелет и вата. Не, всичко ще намериме в вилич, няма намериме. Да, човек. Ева, в момента сме в Антарктида, човек, ма не сме. Човек не си гладен още. Гладен съм, бе. Трябва бирам още свиние. Защото на мен ще ми свърши хрена. Да, ще трябва. Ден 3, бе. Дай напред, дай напред. Дай...
Е, са, ще минеме, бате, ще намериме най-заледеното място, човек. Ето, верно. Ще намериме темпъл на ноч. Ма няма да намериме Вилич. Какво е темпъл на ноч? Бате, виж какво намерихме, човек. Виж какво намерихме, човек. И още не сме намерили Вилич, бате. Намерихме лава в Snow Biome, бате, бе. Обаче още не сме... Е, бе, още един рубин. Шестия рубин. Уу, това е баш рубин, човек. Да. Баш рубинския, баш тук сега. Гошо пешо и всички чакаме вилиджера. Уу. Трябва ни вилидж сега. За да може свърши ме клипа. It's got me going crazy, baby. Боби, трябва ти скоро да почнеш да стримваш. Знам това, бе, Влади. Къде е мършавия гаден Вилич, майка му? Седиме, търсиме Вилич от 3 години. Гребата, намерихме заледена река, погледни. Да, бе. Вълци, човек, намери. Чакай, имам кока ви, стой. Ще опитам вълче. Не, те така не се опитам. Его! Имам си помярче. И да. Чек, ние тук сме като по Дунав мост ще си ходим, човек. Едно време как се ходили на заледеното. Мале, дай газ. Мале, май тап. Я, чакай, стой, ела. Аз запознаеш. Запознаеш това тук. Това е... Това е Кришко. Криско ли е? Е, Криско. Че го снимам? Криско, так! Аре, дай, човек. Дай, че ми свърши храната на мене. Почти имам само 3 динички, човек, това ми игра. Чай, на. Стой. О-о-о-о-о! Ти какво си мислиш? Как кажи, бе, човек? Нема лабаво тук. Аре, бе, Криско! Що не е за това? Давай, човек. Чекай, бе, що не е за това? Идва, бе. Мама ти. Леда на якото е, че те бусва и тичаш по-бързо. Кай скачаш? Да, ма, е, аз не те виждам вече, ти си във Фарленд за мен. Тук съм. Криско зад мен? Да, е, даже и 100 кила. Аре, бе, Вилич. Леле, като намериме Вилич, ще си направя къща, там ще си седа, там човек. Да, човек, аз там ще шаляма вече. Заяви една дупка, човек, заяви диамантите, ще си направим ендър чест, имам ендър перла, ще ходим в недъра, fuck this. Ще си живеем там, човек. Ме жалката ще всъщност Вилич да ни е близо до къщата. Това аз, човек, кам ти. Аз ти кам, човек. Не, това е много жалко в момента, ето случи, човек, видиш? Е, мислиш, къде е Криско, бе? Бейте на Криско пея за всяка дискофея. И ще я нарежем тук на искофея. И тук трябва да свърша, предполагам. Не, чек, още продължава, леле. Ето байон, бе, това е по-голям от джингъл байон. Това че е къв то байон. Това е Ice Mountains. Това знаеш колко е рядко? Не знам, че. Не, това е бая рядко, чек. Причто в Ice Mountains се крие това. Кое? Това, Articuno Pokemon. Яко? Аз постоянно си правя скриншотове на някакви яки Mountains чеки. Защото е яко, понякога да намерим Вилича, съм си напълнил папката с яки скриншотове. Да, има яки скриншотове поне. Супер спокоен. Е, така се скача тук. Так, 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 так. Ева. Сега. А ти два пъти ли цъкаш дало за да спонтираш? Да. Аз просто цъкам контрол. Това е гениално. Да, по-лесно. Аз затова в CS като играваме, след Майнкрафт като игра CS и цъкам контрол да спринтирам, ама. Аз ти казвам си спринтер, човек. Аз съм тоя, Юсеф Болт, ли как скаш те. Юсеин Болт, не Юсеф Болт. Юсеин, Юсеф... Юсеф и Фуси Туп, направо, че. Фуси Туп. Бате, погледни отляво какво има, човек. Ще намериме клей байом, аз ти кажам. О, това е яко, че ще го снимам. Я сега.
И разбираш, абсолютно всеки скриншот си минал скриншот от тива. Ей, какво направи, човек? Да се знае. Да се знае, а. Аз си върши пълно за тъмнело. Да, ще бъде яко, да. Ще бъде още по-яко на нещо, да намерим. Намерим вилидж, а? Аха. И сега намираме най-яки брутален вилидж, вате с 10 честа и... Такъв само вилидж е байома, човек. Цял град. Намираме сити байом. О, това е гениално, брат! О, мега верно, човек. Ноч, ти уния там... Джеб, пре, джеб, айде. Сити байом. Make it happen. Сега ще... Ноч гледа клипа и такъв... Да, момче, те разбирам български. Така ми пише съобщение в Skype. Е, такъв спарцал, а здравей. Може ли си дадеш Skype с курето, ако може? Пълва са... А ако не, добавиме стънго. Ако не, искаш ли да снимаме на Майнсрафт? Ако не, добавиме стънго. Влади, дясно. Секси ночи 9-8, да. Секси ночи 9-8. Ще трябва да ям. Човек, виж напред, погледи напред! Виждам, братле, ама няма вилич. Ако няма вилич... Боби! О май гад! О май гад! О май гад! О май гад, човек! Ще потънеш, бе! Ще потънеш, бе! Ще потънеш! Боби! Боби! Потана! О май гад! О май гад! Чакай, ще трябва да го спаса! Holy fuck! Аре стъпи на земя, бе! Типи! Атка. Дюд! Бой! Шо? Трябваше да те телепортирам, шо ще ще да умреш. Че буквално ще се отдавиш. О май гад! Яви ме, яви ме! О, не, жалко вилича! О! Виж какво е! Е, това е тук, коя е твоята къща? Чек, сега ще стове форма Blacksmith chest. Йееееес, братле! Хляб и две айрон кирки! Е, чай бе, то не това... Аре, аз ще взема една айрон кирка. Е, дай другата за мен, айрон кирка. А, аз я оставих в честа споко. Ева. Ай в честа. Ние тук ще се оцеляваме без проблеми с вилиджите, бе. Да, братле, че аз ще го скриншот на това. Тя къде ще го скриншот? Ще те, е така, просто ще се отдалече, ще го скриншот на вас. Откъде? Ай, чай и аз. Оп, и ти си ми пак скриншот. Трябва, задължително трябва. Да, я застани по мен. Ето е бужет, човек. Леле. Окей, тук има моркови, моркови, аре. Мисля, че това е... Чай, чай, ще се... Сега да го разгледаме, не сме го разгледали цели. Цели ли? Да, да го видим какво има всякъде. Чай, фото е да то. Cold Emerald, това е стабилно, човек. Да, то колдва... Колдва. Трейдва такова... Война за Emerald. И то трейдва Cold Emerald. Те главно за Емерът. То видиш всъщност не е толкова... Аз си намерих мой... Е, това ще е моята къща. Това ще е твоята къща, ми аре, аз ще съм ти съсед, че тук... Не, всъщност не аз съм ти съсед, че това е гадна къща. Аре? Това е гадната къща, бе. Аз си ми съседа, човек. Що да е гадната къща? Виж, каква е гадна, бе. А, да, тази е библиотеката. Това е гадната къща, че. То няма хубава къща, бе, да. Ти за единствената голяма къща, бе. Хубаво, аре ще бъде на двамата, аз не. Не, няма, аз ще се. Е, тук ще живе. Аз съм, аз няма с какво да се кача тук. Его бе. Е, това е моята къща. Това е моята къща, човек. Е, аз имам по-големи прозорци. И тука мога чета, човек. Его бе, мога вземе и книгите тук, сеща. Да, а стига си пищал, бе, вилидж. Вилидж, вилиджър. Чай, те имат, те имат две такива, имат две фермички. Де, че е една... Да, с две фермички. Две, само две ли? Не, три са, четири са. Как? Кога? Е, тук има още две. И там другата ето от началото. Е, тук има филич. И, а, два, о, бас якото. Четири ферми, това бас якото. А, това е много добре. Ами... Това е доста добре, човек. Но, е, една накъде... Но направим метростанцията някъде тука. От, че. А, ти ще такъв за метро говоря, разбираш? Вече за метро, човек. Вече само, това, само към 6000 купчета. Само към 6000 купчета трябва да е. Само 6000 купчета, това толкова. И трябва... и такъв, само към 6000 купчета само греш, че вилиджер казва. Ооо. Ами аз викам да приключвам, че аз ще влеза тук в къщата, не?
Аз ще вляза в моята къща. Имаш такова, колко место имаш, брат? От. Ето пора коче. Добре, хубаво, да ме. Ами това е епизодът, това е. Ел си партира тук. Не, това е супер. Holy shit, ела! Кво? Ела тук. Виж това какво трейда. Скрони отгоре в дясно. Дай ми. Цъкни това, не влезе. Отгоре скидаш. Една книга 16 Emerald ти ти даш шартнес 3 книга. Басилката. Това е уникално, човек. Трябва ще ти взема такива. Ние няма ги избиваме, ще ги пазим. Мога ги заклещим в някакви дубки там. Мога да ги накарам се бъда. То може. А с кво? С кво можеш? Забрах, ще видим. Да, е. Че гледахте? Да. Аре. Чао. Чао.